Здравейте на всички! Вчера по-скоро извадих първия мед от плодниците и бях сложил миналата седмица предварително магазините, защото видях, че майките се задръстват. И вчера като гледах, идва доста нектар. Преди известно време си купих ето такива рамчета, които се сглобяват по следния начин в един магазин, пчеларски във Варна, където идеята е самите пчели да си направят собствен градеж на самите пити, така че да няма восъчна основа в него, за разлика от другите рамки. Идеята е следната. Слагат се в магазинната рамка ето така и се подреждат 4 броя. За целта аз трябва да си сглобя тук рамчетата. Не знам дали се вижда всичко. Ето е тези, които ще сглобя след малко. И тук имам една турбичка от тяхен восък, т.е. смисъл от див градеж, далачета, работи, където съм се събирал. Като идеята е да го разтопя и тук в самата рамчица, по средата, да налия малко восъче, за да могат да им подскажа как да градят, а не по някакъв друг начин. Но естествено да не е с восък, който е от восъчна основа, който е закупен. Да бъде натурален. И така, сега ще ги позглобя набързо самите рамчета и продължаваме. Ще видите как разтопявам восъка почти на водна баня. То ще си е на водна баня. И така, до след малко. И така, следващия етап, след като направих рамките, в тая тенджера да сипя малко вода, за да загрее по-бързо, сложа топла вода от бойлера. До сега не съм го правил това нещо, но те първо ще разберем. Така, десния котлон, ставаме го на 5, да почне да ври. И в него ще сложим восъчето, за да може да се разтопи. След като се разтопи, ще отидем оттатък, за да можем да го налеем. Тук е малко черен, защото е от восъчните основи, но гледам да не цапа много. Но фактически ми трябва малко, аз мога да го правя без това, само да навия като фитилчета от тези, но интересно ми е да пробвам. Така.
Надявам се скоро да видите видеото с този котлон и вградената печка отдолу. Както я правих, но така, температурата да ни бяга. Да, започна да се повдига. И така, предлагам да минем към таймлапс. И така, таймлапса беше 23 секунди, 24 горе-долу. За през една секунда правеше снимки и за няколко минути цялата тенджера завря с восъка. Гледам да ни пригори, но то няма значение. Той восъка си е отгоре. И така, сега ще го дръпна леко, за да може да се поухвати. И ето го самия восък отгоре. Така, пак ще го сложа, да може да си повори още малко. И съответно, сега ще отидем оттатъка, за да можем да сложим самия, да накапим восъка върху рамчетата и да видите как става. Така, каркори си. И така, малко не съм в кадър, но важното е тук на масата да се вижда. Имам си специална табла, която си закупих от Неръждавейка, специално за пчеларските истории. Ето го, тук отстрани слагам на една рамка капака от тенджерата и когато направя е така, восъчето залепва. Вземаме една рамчица, ето е така, и нанасяме. Ето по този начин. И тя остава восък. И там остава восък, имам пред. Така лекичко отстрани. И те ще трябва да почнат да се градят по тази част, където е восък. И преместваме. И така със всяка следваща. За целта, за да не ме гледате рамчица по рамчица 2 часа, включваме на таймлапс. И така, вече сме при кошера. Този кошер трябва да ви е много познат. И отводка правихме от него. И пиво вземахме няколко пъти. Пчелите са отвънка. Аз ще трябва да взема да сложа булото. За всеки случай. Не, че има проблеми, ама... Така... Да им отворя горната част на прелката. Сега, малко ще ги преместя. Между другото, преди малко таймлапса обяснявах, мислех, че съм да видео, пък то било на таймлапс. Случват се такива работи. Така. Няма да използвам сега пушилката, защото не мисля, ще съвсем да ги дразня. Само да ни почнат да жилят, ама... Опитаха сега маложилят и маложилиха.
тежи. Смениха си майката пролетта и сега пак ще я сменят. Видях един маточник. Каквото такова. Да, доста са бойни. Така, взехме един магазин от склада. Сега ще го поставим. Хайде, момичета. Да не ви мачкаме много. Така, поставихме го. Ще поставя в краищата изградени рамки от миналата и по-миналата година. Голяма част от тях са запазили от смолеца. Но такова е. Само не виждам дали виждам. Примериме, за да може да видите горе-долу. Така. Ето ги рамките. Момичетата даже започнаха да се катерят по тях. Поизградени са. Тези са с восъчна основа. Но... И така. И тези са с цяла восъчна основа. Ето ги рамчетата. Мисля, че се вижда восъчето, къде как съм го налял. И започваме да ги слагаме. Хубаво беше да има една рамка такава и една такава. Ама ще я се пръсна на много кошери. Затова ето и тук. Малко се поразля наляво надясно, но следващата седмица ще поразберем. Може да направя поредица от видеа или едно цяло, ще видим. Нарочно запазих телта, не исках да я слагам наляво надясно. Кой знае, може да направя обратно да възстановя рамката. Тази нямаше тел. Ще трябва да си купя сглобяеми рамки да си ги направя с призматичния такер. Сега обаче тази нещо не ще я се прибира. Затова ще изкара. Ще сложим и тази. И ще пробваме да монтираме тази. Понеже са с уширители, тя ще избута останалите. Така. Момичетата взеха да се качват. Да върнем магазина. Така, някой друга ги смачкахме. Но това е положението. Така. Оп. Извинявам се за завъртането, но така от време на време си оставям разни восъчета и не съм ги прибрал, за да не мърда хранилката, която не е пълня лятото, защото няма нужда. Само когато се развива семейството. Тоест, когато няма паша, пролетно време, ги подпомагам, ако имат нужда. Сега да видим какво са направили за една седмица. Просто от любопитство. И защо така тежи? Ами, понапълня ли се? Слънчогледа сега цъфти. А до миналата седмица имаха и липа. Тук скоро ще почнат да запечатват. Така, не мисля, че има смисъл да отварям и другите, но може да пробваме. Да фърлим едно око. Ето тук стара рамка, където бях я изрязал.
Те започнаха да я донадграждат. Към малко ще ги оправим. И те си ги съединяват. Даже правят лъжен маточник. Тук има един търти, но аз съм малко нависоко. И така. Градят и заливат. На времето покривната табла няма един борт дървен тук отстрани, който е. Защото паричките не достигаха и по-ефтино ми излизаше да се направя сам такива покривни табли, като ги изрежа. И в последствие трябваше да сложа, но живота така се завъртя, че не успях да изрежа. Но има време за някои неща. Оп. Там имаме един нов ред с отводки. Даже майките съм принесъл от горните кошери, където правих. Облитат са. И така. Ето ми име. Благодаря за вниманието. Ще гледам да сгубя това видео днеска, утре. Днеска се 7 месец, 24-та година. И по-нататък ще направя да видим следващата седмица как са надградили, какво са направили долу. Това така. Чао за сега и до нови срещи!